тренировките. Сега отиваме в друга посока. Към красотата и символиката на специални аксесуари и бижута, които се оказват и особено практични, защото могат да зареждат мобилни устройства. Те са в основата на най-добрата учебна компания за 2015 година. Разказваме ви за нея в рубриката ни «Красиви умове». Знаете, всяка неделя споделяме историите на ученици и студенти, отличени от Junior Achievement Bulgaria. Организацията, която провокира активност и креативност в младите хора, защото е създадена с такава цел. Разказва Борислав Лазаров. Най-добрата учебна компания за 2015 започва пътя си от тук, Националната гимназия за приложни изкуства в София. Иван, Здравко, Маргарита и Радин са учениците, които избира преподавателката Мирена Златева. Те създават своя ученическа фирма, която се занимава с изработването на накити и аксесуари. Всъщност се спрях на един клас, в който учат деца от две специалности – метал и пространствен дизайн. И моята вътрешна убеденост беше, че от комбинацията между тия две специалности ще излезе добър екип. Екипът измисля дизайна на обици и брошки, които изработва по специална технология. Така учебните занятия се превръщат в инкубатор на бизнес идеи и прерастват в ученическата фирма Metal Priz. Нейн президент е десетокласникът Иван Стефанов. Натоварващо, смисъл, нямаш никакво време, училището изостава, трябва се наваксва, страшна работа е. Иван търси нови приложения на аксесуарите и измисля как да бъдат не само красиви, но и умни. Реших да им сложа соларни панели на брошките и по този начин хората да използват екологичната енергия, да спестяват енергия, планетата да спасяват и да си зарежат телефоните навсякъде и по всяко време. Всъщност бижуто е малко функционално, панел е достатъчно мощен, за да зареди телефона и по този начин всъщност градим бижуто около самия панел. Те се изработват от няколко метала, от мед и от алпака. Този емайл се получава като след като се изрежат от мета, защото само върху нея хваща този емайл. След това се слага в една пещ и на 900 градуса той се разтопява и по този начин се получава този ефект. Това е соларният панел. Това е проектът на перото, който ще се изреже от метал. И идеята ни е, когато го направим от метал, да се постави върху панела. Предприемчивостта на десетокласниците е отличена в младежкия бизнес форум «Изгряващи звезди». Избират Metal Priz за най-добрата в раздела ученически компании. Аз се занимавам горе-долу с визията на фирмата. Изготвихме всичките брандове, логата, плакатите. Идеята за цветовете дойде още от началото, когато си мислихме за зелената енергия и имаше много идеи за екологични продукти, затова сложихме зеления свят като наш символ. Може да разгледате изкуството на десетокласниците от Metal Priz в официалният им сайт metalpriz.com. Предстои им участие в Европейски форум на учебните компании, където ще представят талантите си и България. Ако някой пожелае да подкрепи учениците, ще подкрепи всъщност училището на първо място, защото тук се генерират страхотни творчески идеи и така перспективни решения в областта на изкуството, а в случая с нашата идея и в областта на технологиите –